8. Как да се уверим, че при евентуална смърт на ходлера близките могат да получат private keys, но не преди това? За какви стратегии се сещаш? Много интересен въпрос. Защото не мисля на тази тема, между другото. Не е достатъчно сериозно, защото все още не съм достатъчно богат. В момента парите ги имам с тях и без тях, голямата работа. Не са life-changing. Пари са, но не е голямата работа, просто няма значение. Затова казвам, ме е страх повече биткоин да стигне 10 милиона, отколкото биткоин да стигне 0. Защото биткоин ако стигне 0, загубих едни пари, голямата работа. Биткоин ако стигне 10 милиона, я съм продал преди това, съм много прецакан. Та от това ме е страх повече. И съм мислял на тема, той е bull market, ако наистина стигнем цена от 300к, не знам си какво, и после нали, технологията и точно това, че както е, та биткоин се адопне, стане world reserve currency, стигне 1 000 000, 10 милиона, така нататък. Наистина тогава вече е важно да съм създал инфраструктура, ще нарека, нужната инфраструктура, за да мога да предам нататък щафетата. Ако се случи, не дай се позже нещо с мен. Първи въпрос е на кого искаш да дадеш, нали? Самите борси, те са компании и ако ти си починал с документ за смърт, с документ за роднинска връзка, с документ за наследство, не знам с какво, твоите близки с тия компании могат да се свържат и да ти вземат крипто. Това е дълга търомова смотана процедура ще бъде, но е възможно. Проблема е, както ти питаш, за private keys. Какво правим с private keys, когато ти нямаш такова? Те ти нямат private keys. Мисля съм няколко варианта, тъпи са ми вариантите общо сето, но един вариант е примерно разбиваш private key 24-те думи на 4 шестици, нали 6 по 4, 24. Или на 6 четворки, иначе разделяш ги думите и знаеш какво правиш? Има такива delayed emails, services, delayed emails и ползваш 4 различни провайдера, които примерно съществуват поне от 5 години. Ето там пише Google, delayed emails, без сервис. Или чакай, send email to the future. futureme.org. Write a letter to your future self. When sent. Send email to the future. Е, сега ще ги отворя тия 20. Отново, това не е съвет, не ме слушайте, ни правете такива неща. Просто дам като пример какво ми идвало letter me later. Какво ми идвало като идеи. И пишеш тук, примерно, август 2024. Ако до тогава се е случило нещо с вас, имейл, на някакъв имейл, subject, private keys или не знам с какво, тук пишете първата дума, втората дума, третата дума. Пишете си тук думите и това нещо ще стигне до вашия човек, до който искате да стигне, на тази дата. Идеята е следната. Ако сте жив до тази дата, вие знаете, че до тази дата трябва да смените къде ви стоят криптото, за да не отидат, нали, при другия човек, без нещо да се случи с вас. Затварям го този сайт, ето го следващия. Dear Future Me, не знам с какво, и тук казваш след 3 години изпрати. Тук нямам конкретна дата, избираш просто след колко години. Затварям го и това, ето го следващото. Пак тук явно е с календарче, не знам с какво, но трябва, тук трябва имаш задължително регистрация. Letter Me Later. Та има 1001 такива сайт. Избираш 4 най-надежни сайта. Ето виждате, ужасно са. Letter for Future Self, Letter to Future, Email Future, не знам с какво, 1001 сайта са. Ползвал съм между другото такива за други цели, не за това, за други цели съм списал сам имейли до бъдещето, мои мисли. И въпросът е, че изпращат си така писмо до себе си, до човека, на който искате да оставите, от 4 различни сервиса. Защо от 4 различни сервиса? Ако стоите всичките думи на единия сервис и ако случайно им хакнат базата данни или самите те са в кавички лоши хора, ще таковат, ще ви вземат към правите думите, за правите ключа и ще ви разключат криптото. Затова ги разделяте по отделните сервиси, които, нали, естествено важно е да са с различен собственик и изпращате ги до вашия човек и той ще получи правите кия.
Това е вариант, просто който съм сещал. Може ви да сетъпнете един сервер в Amazon Web Services с един cron job, който се изпълни след тези колко стачи. Ако сте техник, има много вариации. Ако не сте техник, има такива публични сервиси, но въпросът е важно, тази сервис да продължава също следващите 2-3 години. Защото ако не съществува, нали вече сте прецакани. Затова може да го направите за след 12 месеца. И най-вероятно тия сайтове ще съществуват поне още 12 месеца. И за след 12 месеца. И през тия 12 месеца, на 11-я месец, ако все още се живи, сменяте, нали, таковата, странно ми да казвам, ако все още се живи, да, сменяте private key, с други думи, прехвърляте цялото крипто от този портфел на друг private key и таковате. И пускате нови имейли, отново за след 12 месеца. Такива варианти съм идвали на ум. Мислил съм малко по темата, не е твърде много, защото просто не съм достатъчно богат. Как стана достатъчно богат, че го мисля по-сериозно. Другите варианти, нали, са по банки, сейфове, оставаш листа хартия там с пак част от думите. Никога не всичките думи на едно място. Никога, защото някой получили всичките думи, край, game over. Вие се доверявате буквално. Сложите ли ги на сейф в някаква банка, вие буквално се доверявате на тая банка с вашето крипто. Буквално това се случва. Никога не слагайте всичките думи на едно място.